най-великата медия изобщо. Защото ни събра, защото сме заедно, защото плакахме и се смяхме заедно, защото помогнахме на едни деца заедно, защото правиме всичко заедно. Благодаря на хората, които оставиха сърцето си в този сезон. От този, който написа първата буква в сценария, до последния, който залепи последния мустак на някой от нашите артисти, грима, костюмите, всеки един, който остави сърцето си на тая сцена, за да може всички заедно да изпитаме тази емоция тая вечер. Специални благодарности имам и към журито. Безкрайно ви обичам. Хилда, обичам твоя позитивизъм. Ти си най-сладкото нещо в ефира. Винаги си била, за което ти благодаря. С тая усмивка заразяваш хората, даваш оная позитивна енергия, от която всички имаме нужда. Благодаря ти много за това. Фънки, честността понякога е брутална, човече. Но всички имаме нужда от нея. Защото аман от лицемерие. Хубаво е по някой път нещата да се казват в прав текст. Любо, радвам се, че те поканих. Ти си един от любимите ми хора. Заедно сме толкова много години, през какво ли не сме минали. Знаеш, днес на репетицията, че се прегърнах и да целунах, защото безкрайно те ценя като приятел, като артист и това, което даде на шоуто, е страхотно. Благодаря ти. Бате Веско! Хора, това е най-добре пишещия човек. Когато ми изпрати картичка по повод за рожден ден, за нова година, за празник, вие не знаете какъв почерк има този човек и какви думи пише. Наистина ви казвам, това е една голяма душа, пълна с много любов. Това е един страхотен човек. Благодаря ти за търпението и за човешкия поглед. Уважаема публика, тези двамата... Ще тръгва вече. Съм за студентски. Елате. И ти ли бе? Елате. Тези двамата ще получат огромни благодарности. Димитър Рачков и Геро. Дами и господа, без тяхната лудост, капките можеше да е най-гледаното, но никога нямаше да бъде най-обичаното шоу. Защото тази лудост е това, което прави това шоу толкова велико. Геро и Рачков, дами и господа. Работя с тези момчета повече от 20 години вече. Отдаденост, любов към това, което правиме. Благодаря ви много за тези аплодисменти. Повярвайте ми, за артистите това значи много. От тук нататък Рачков и Геро взимаха по 60 лева, сега няма да взимат нищо, защото на тях им стига това. Момчета, благодаря много за всичко, което правите на тази сцена. Искам обаче, преди да кажем кой побеждава в шоуто, искам все пак да ви отдадем дължимото и да видим малко от тази лудост, за която говорих на екраните. Уважаема публика, моля към екраните.